Я пью. Къде отивам, я кажи. Кажи къде отивам. Не дам лекарството да дръжи. Ръцете дръжи, аз ще ме бусни с ръце. Остави тега камерата и фониги. Дай, дръжи, така. Готово. Къде отивам и не сега? Я кажи, приеми ли отивам? Къде изме? Кажи ма Симонче, приемил ли ти ми на рожден ден, приемил? Чао ти. Що ми викаш чао ти, ма ти без мен ли ще още приемил? Чао, айде, чао. Айде. Тати, аз се повърни, виж да ви заключи. Вали ли? Вали ми, слухай, вали ми. Ти трябваше да дадеш този чадър прозрачния.